Продължаваме от студиото на предаването Делници. Доктор Юлиан Петров е при нас. Добър ден. Добре дошли, доктор Петров. Синдикат образование към КТ Подкрепа. Добър ден на вас, господин Колев. И преди да започнем с образованието, как вие приемате новата идея на парламентарната група на ГЕРБ и на цялата политическа партия за местните избори да бъде премахнато машинното гласуване? Те казват, че местните избори били много сложни и затова машинното гласуване още повече ще ги усложни. Честно казано, съм изненадан от една такава теза и по този начин мотивирана. Всъщност машинното гласуване доказа вече за втори път, нали, се използва, макар и незадължително и навсякъде, доказа, че то е едно много по-лесно и много по-трудно манипулируемо гласуване. Както каза госпожа Манолова, там няма фалшиви бюлетини и такива, да. Процента е клони към нула. Навсякъде може да има някакъв процент, но там клони към нула, за разлика от другите хипотези, които по-скоро са в усещането на българското общество. Не говорим за някакви доказателства или нещо конкретно, но в крайна сметка това е нещо, което се е доказало, че е по-лесно като вид гласуване. И честно казвам се, очудвам защо вземе така крайна позиция, че то би затруднило. То и другото гласуване също би затруднило някой. Намирате ли някакъв подтекст, нещо така, което е малко по-на заден план, пък ще го разберем чак когато минат изборите, може би? Невероятно, тук открием някакъв страх от някого и от нещо, от това определен електорат, дали ще се ориентира точно както трябва или това по някакъв начин няма да го затрудни. Но, пак казвам, учудвам се от това. Ако всъщност мотивите бяха до определен степен финансови, ако бяхме казали, че по този начин ще спестим определени пари, ще отидат в определена посока, примерно в образование, бих се съгласил и бих гласувал с две ръце, но заради това, че някои ще бъдат затруднени, не го приемам като мотив, но в крайна сметка има си хора, които решават и техния глас тежи в едни такива. Днес веднага имаше реакция и от страна на БСП, и от страна на омбудсмана. Майя Манолова каза, че премахват машинното гласуване, защото машините не искат 50 лева за кебапчета и бира. Ами да, интересна теза, но оттам нататък мисля, че ние сме една страна, която тепърва трябва да доказва своята обективност на всички нива, своята борба с корупцията и вярата на българското общество в този тип процеси, изборния процес е на едно от първите места. Тъй, че машините биха ни помогнали в тая посока. Да, статистиката показва, че в много европейски страни не се ползват, някъде всъщност са спрели да ги ползват в страни по света, но лично моето мнение е, че те биха ни помогнали по някакъв начин да се изчистим начина на мислене и да повярваме в едни процеси, които би трябвало да са прозрачни, обективни и наистина водещи в формирането на демокрацията. И се очувам вие, на това решение. Да, вие направихте един много интересен анализ днес, Синдикат образование, възпитанието вчера и днес. Кажете няколко думи за този труд направо. Няколко повода ни провокираха нас като Синдикат образование да поговорим за възпитанието. Разбира се, първия повод е, че ние го бяхме позабравили обаче. И Министерство на образованието така направи така, един проект за стратегия, който за мен е много важен, с който доказа, пък и в самия мотив към тая стратегия, показа, че дефицита на възпитанието и на градението на ценности в българското общество и най-вече в подрастващите на база на семейно и училищно възпитание е огромен и наистина нещо трябва да се промени в този начин на формиране на ценности, защото антиценностите изпривариха по сила и влияние истинските и непреходни ценности в българската държава. Защо според вас последните 20-30 години нямаше политики в това отношение? Бяха позабравени? Ами, нека да спомена, че 90-те години България все пак наследи някакви политики, които не бяха изцяло лоши. Да, бяха много идеологически в определен смисъл, но там нататък
ценностите бяха съхранени по така един не лош начин и ние можеше да надграждаме 90-те години, ако искахме това да го направим, но и аз като млад учител тогава си спомням, че от регионалното управление, от министерството ни казаха, вие сте учители, вие трябва да преподавате, вие трябва да се насочите към уроците и не се занимавайте с възпитания и други неща, стойте си в тази рамка и в тази рамка всъщност така доста ограничи и влиянието на училището да възпитава, макар че искам да кажа тук нещо много важно. Българските учители през всички тия 30 години не са спрели да ги възпитават, но започнаха много по-малко да ги слушат и да ги приемат като възпитателите на българското общество, нещо, което беше най-лошото през тия последни 30 години. И от тук насетне искам да кажа, че възпитанието е нещо, което безспорно е важно и във всички образователни системи се съществува като или отделно като фундамент или заедно с останалите компоненти на образованието, но на него му се обръща огромно внимание и много се следи за него да го има, да е в определени норми и всъщност да формира граждани чрез това възпитание. Защото Два са основните моменти в възпитанието. От една страна учениците и подрастващи, пък и разбира се след това гражданите, да знаят кои са ценностите от всякакъв вид, от религиозни до културни и всички други, които разбира се в училище се изучават по един и друг начин, да на база на семейството възпитание. Да. И оттам нататък завършвам в това определение да се научим да почитаме тези ценности, да се научим да ги пазим и да се научим да спазваме правилата за тяхното съществуване. Т.е. ние да ни накърняваме мирогледа и гледната точка на хората до нас, на в училище на съучениците на съответния ученик и в държавата на съгражданите, които, разбира се, може би малко по-друга ориентация, друг поглед, друга религия и така нататък. Така че това са двете неща, да ги научим, да ги знаем, да ги почитаме и да така спазваме определени правила, с които да ни нарушаваме, както и днес се изразихме, каква е ползата да знаем, че имаме едно много важно от световно значение произведение на изкуството и да отидем да си напишем телефона или да се изрисуваме името на него. Да, вашият анализ, възпитанието вчера, днес, трябваше да прибавите и утре, защото преди години имахме една популярна новинарска емисия вчера, днес, утре. Трябва да поглеждаме и към утрешния ден, но не трябва ли все пак да кажем кои са основните модели в днешно време на възпитанието? Основните модели в училище сега се градят основните модели в българското семейство. За моя радост ги има и то така на едно добро ниво, но както винаги започваме с това, някои по-лоши модели или някои изключения формират ини негативни процеси, с които или не можем, или не искаме, или ни е страх да се приборим. И това е нещо, което много ни пречи последните десетилетия. Тоест, страха на, ако ще и на образователната система, ако ще и на управляващите, на политиците или на всички, от които зависи ние да формираме граждани, които са в унисон с правилата и които зачитат ценностите, пречи ние да формираме истинските ценности и да се приборим срещу антиценности, които набират скорост и всъщност вече някой сигурно поглеждайки отстрани, мисля, че те са по-важни. Добре, вие какво мислите за всичко това, което се написа, което се изкоментира по повод националната стратегия за детето? Явно, вие също сте обсъждали. Разбира се, че сме обсъждали националната стратегия за детето. Като цяло, ще отвлекат децата, много такива неща. Да. Като цяло, нашия синдикат дори официално прие този тип на стратегия. Никога не сме приемали нещо безрезервно, между другото и тая стратегия за образованието също не сме приели безрезервно. Истанбулската конвенция също, да. Истанбулската конвенция, да, една друга голяма тема, която може и да говорим по нея, но в този ред на мисли, като говорим за крила на детето, няма как да гледаме само детето да бъде в центъра и само то да бъде закрилено с цената на всичко друго и така. Някак този поглед към тази стратегия породи и немалко
така различни мнения и хора и организации, които ни приеха и то категорично и брутално тая стратегия. Тоест, някак, както преди години говорихме за това как ученика е в среда в центъра на образователната система, то е така, разбира се, но това не е една абсолютна теза. По същия начин и някои хора погледнаха към тезата, че детето дори и на тая крехка възраст ще бъде в центъра, той така ще може да прецени дали са му отнети правата или не са отнети правата, или някои други независими арбитри, условно, ще определят дали неговите права са накърнени по някакъв начин. По никакъв начин в тази стратегия не се видя как ще се индикира доброто развитие на детето и ако то не е толкова добро, как ще се помогне на семейството то да стане по-добро. Даже веднага визирам, да кажем, неговото присъствие в образователните институции, как е едно дете, как ще помогнем на едно дете, което е извън правилата и не е получило доброто възпитание и да кажем, се бие или тормози другите в детската градина. Ние много се разпъваме, мислим за неговите права, ама не мислим за другите права, които на децата, които са в същата група и нямаме с които да помогнем на така родителите. Е. Дори ни е страх да кажем, че това дете ще го накажем. Дори ни е страх да кажем, след това като стане по-голямо, че това дете ще го изключим. Като в редица държави думата изключване се е казват, се е ползват и тя си има много хубав ефект. Думата има наказание също. Нас ни е страх от тия думи, дори да ги използваме като термини при някакви дисциплиниращи мерки. Не означава ли, че ние много така се разпъваме между традиция и модерност? Има някакъв такъв момент. Това означава, че ние в момента създаваме едни модели, които ги нямаме и наистина така се опитваме да намерим верния формат. Аз така адмирирам усилията на Държавната агенция за крила на детето в тази тяхна много упорита работа, но наистина те трябва да чуят всички, от които зависят тия процеси. Когато става дума за едни политики, свързани с формиране на детето в училище, дори с неговата закрила в училище, нека така да се послушат повече учителските организации, нека да се послушат хората, които работят там, а не всъщност само определени експерти да формират стратегии, правила, закони, наредби, и защото много често не се налучква верния отговор и верния път в тия процеси, които са много важни, защото ние в момента ги градим. В момента градим и тази политика за закрила на детето, но и като цяло за правата на детето да ни бъдат отнети, за правото на образование, за правото на това да стане достоен гражданин, ако ще и за правото на това да се научи да гласува без да очаква нещо, защото гледайки отстрани, много деца или ученици биха си помислили, че гласуването, видите ли, говоря за изключенията по-скоро, е нещо, с което може нещо да се припечели. Защото се говори най-малкото така по някои телевизии, в някои репортажи или поне се говореше много години. Има и един друг момент, който обществото трябва да реши в годините. Какви хора трябва да излизат от българските училища? Би казал, достойни граждани. Кои сфери подготвени? Аз говоря вече за хора, готови за влизане в живота. Не се ли лутахме много през тия години? Модели на образование, учебници. Ще ви попитам и за този прословут скандал, който се разрази напоследък. Аз бих казал, че от училище трябва да излизат щастливи хора. Щастливи хора, които са готови за живота, които са граждани, които са формирани да бъдат граждани, за да влязат и оформят едно гражданско общество, защото така няколко години говорихме как ученика трябва да бъде щастлив в училище. Аз ще кажа, по-важно е да бъде щастлив, когато излезе от училище и влезе в живота, с това той да бъде успешен, с това той да бъде възпитан. Излезе щастлив, трябва да бъде възпитан в... Труда, трудностите и всичко, което се прави, за да може даден човек да се оформи като гражданин, е нещо много важно, този процес някак е по-труден, защото много български родители се опитват да така да спасят своето дете от трудностите, от труда, от това
то да израсва кариерно в училище, от това той да изпитва трудности, да ги решава, но това да го прави по-силен. Много родители се опитват да спасят и някак да прехвърлят своите деца на едно следващо ниво, с което им вършат много лоша услуга, защото те няма да са вечно до тях. Дай Боже. Какво ще кажете за тази сага около учебника по история в 10-ти клас? Вие сте и преподавател, и все пак председател на синдикат образование, към КТ Подкрепа. Тук въпросът опира вече до изготвянето на учебниците. Дали не трябва вече по-голяма част от тях да бъдат изготвени от самите преподаватели, които най-добре познават децата и от какво те се интересуват? По отношение на този спор, бих казал нещо, което съм го казвал и по повод на други подобни спорове. Министерството на образованието понякога не прецизира или то се старае, разбира се, много, много упорито, но не може да обхване всички процеси. Но най-голямата беда е, че в екипите, които пишат учебници, участват много човеци, които така са далече от училище, които са вид експерти, които са академични служители, да. но някак са доста сериозно отдалечени от образователната система и същото нещо, което сме предлагали и вие го предложихте, господин Колев, разбира се, не откриваме топлата вода. Просто българските учители трябва много по-сериозно, в случая учителите по история, да бъдат обхванати, да бъде използван техния капацитет. И всъщност казвам го за това, защото български учител е един отговорен човек. Той може да балансира между фактите и начина, по който да бъдат представени тези факти. И не на последно място, историята е наука на фактите, а не толкова на анализите. А мисля, че тук присолихме манджата и така немалко анализи и гледни точки, защото когато има един исторически факт, нещата са безспорни, но да. Когато има повече анализи и гледни точки, разбираемо и задължително да попаднем в различни ситуации, както в тази, вече да сме извън някакви общоприети представи за определени събития. Всъщност тази тема е тема, на която българското общество е много ранимо. Обяснимо е много ранимо и така и трябва да бъде. Това стана и заради комунизма, който се разглежда в този учебник. Обаче Министерството на образованието и науката, след като се породи скандала, замрази процедурата по одобряване на тези учебници. Не би ли трябвало предварително тези неща вече да бъдат уточнени? Би трябвало, но явно това са много процеси, много учебници. Много от колегите също са участвали в обсъждането на учебниците, давали са своите предложения. Преди няколко месеца пак имаше друг подобен такъв скандал с начина на обучение на учители по история, където някои академични служители си бяха така позволили да интерпретират по малко по-специфичен свой си начин, който така е на ръба или отвъд фактите. Тъй, че трябва да бъдем много така отговорни, когато коментираме и когато стигнем до представянето на тия събития към нашите ученици и деца. Има нещо друго. Много е важно кой преценява кои събития трябва да бъдат премълчани и кои не. Тук вече ние като че ли нямаме силната воля да признаем някои неща. Аз мисля, че българските учители, всъщност, когато има така едно по-широко обсъждане, няма как да сгрешим при представянето на такива факти, но когато нещата се правят понякога по-бързичко или от така само определен екип, без така да са минали през по-широко обсъждане или без да се слушали в предложенията на учители, защото много мои колеги учители по история казват, ние сме правили много предложения, сме давали становища и позиции, как точно да се представи определен факт. Още повече, защо трябва да излизаме от определени традиции, когато говорим за времето преди, да кажем, 9 септември, пък дори и след 9 септември. Така. Не знам, но все пак струва ми се, че трябва да се промени начинът, по който се оценяват тези учебници, как те се приемат и
Дали, вие все пак сте и преподавател доста време, дали не са вече много учебниците по един предмет? И това е една, да кажем, така доста стара тема за, за учебниците. Ами стара, ама няма стари и нови теми за образованието, трябва да ви кажа. Тоест, ако презумпцията на това да имаме много учебници, да бъдат кой от кой по-хубав и с по-добро въздействие, бих се съгласил да останат, но в крайна сметка сякаш и това ни действа. И така, не мисля, че това е най-доброто, което и в момента съществува. Толкова много учебници по видови учебници по един и същ предмет, но най-вероятно тук, след като мини малко време още от закона, ще има политически решения как да продължим, дали така, дали това е най-доброто или пък да правим определена реформа. Очаквам, нали, новия закон вече набра скоро, след няколко години, вече да се направи един сериозен анализ и в тая посока, в политиката за писане на учебници и да стигнем до това решение дали да променим нещо. И така. Ние имаме предложение, готови сме да изразим и такава позиция. В момента вие се още не коментираме. Вие помните ли, че преди известно време, мисля, че преди една-две години имаше един скандал с учебниците, мисля, за пети или за шести клас, където беше даден пример с Корана, в който мъжете трябва да бият жените си, нещо такова. Беше станал също голям скандал. Значи аз в последните няколко години лично съм коментирал поне 5-6 скандала с учебници. Да. И пак казвам, вината не е до толкова на Министерството на образованието, до това, че те трудно явно прецизират екипите, които трябва да пишат учебници. Българските учители дават наистина много добри предложения и позиции, ако ги слушат малко по-внимателно тия, които пишат учебниците. Ама, аз съм съгласен, да. Нещата ще бъдат по-добри в интерес на българските ученици. Ама, нещо друго. Кой одобрява това? Да ни цитираме имена. Една певица от един популярен жанр е в учебник, а Николай Гелров, той е в учебник, частно от учебник, който се говори за българската слава по света, като културна нация. И изведнъж ние не виждаме мистерията на българските гласове, не виждаме Николай Гелров, Гена Димитрова, виждаме определени певци от един жанр. Господин Гилов, господин Колев, извинявайте, тук отново виждаме това, което коментирахме и днеска за възпитанието. Ние виждаме един добър алгоритъм, едно добро определение на това какво са ценности, колко ценности трябва да има в училище, но когато стигнем до изпълнението на това, някак се давим и не стигаме до най-добрия край. Тоест, чисто дефинирано нещата стоят много добре, но когато трябва да ги изпълняваме, нещата не се случват. Тоест, кои трябва да бъдат ценности, кои трябва да бъдат културните дейци, кои трябва да бъдат композиторите и всички, които трябва да изучават на първо място българските деца и кои трябва да бъдат на второ, трето и така. И не можем тия нива да ги събираме и всъщност по някакви не знам какви мотиви да ги смесваме и да слагаме на една маса хората, които казахте, не искам и аз да казвам имена, да не обидя някой, но в крайна сметка няма как едни фундаменти на световното изкуство да ги слагаме на една маса с други, които време, за явление, 5 години да, са да. Набрали скорост и са станали, да кажем, известни в България. Използвам вашето присъствие, доктор Петров, в нашето студио, за да ви помоля да кажете няколко думи, тъй като и времето ни изтича, за новата учебна година. Какви са предизвикателствата и как ще ги преодолеем според вас? Защото времето си тече. Новата учебна година идва. Няма да имаме фундаментални промени по отношение на учебното време, по отношение на сегашната организация. Надяваме се ремонтите да свършат на време, които са започнали и ще започват сега. Надяваме се също и на тази последна нова наредба, която е за физическата среда на българските образователни институции, която на първо място ще ни покаже как трябва да изглежда едно училище, една детска градина, един център за обществена подкрепа и оттам нататък така да светни някои лампички на хората, които ни управляват, че много пари трябва за българското образование. Окей, имаме едни 360 милиона, които ще доведат до едно ново увеличение на учителските заплати. Това показва едно различно отношение на българското общество към учителите, макар че много други причини има, които пък
спират и сега младите да стават учители. Тъй, че за българското образование ни трябва... Но се забелязва интерес към професията. Разбира се, няма как да ни се забелязва такъв интерес, но много е слаб този интерес и на този етап няма да прибори така опасността от големия дефицит на учители. Следващите няколко години ще имаме огромен отлив от учители, заради това, че те се пенсионират или някои вече са в пенсионна възраст. И наистина трябва да имаме и по-бързи промени по отношение на облекчаване работата на учителя. Ние завършваме сега едно изследване по отношение на бърнаут ефекта на български учители. Доста сериозни резултати ще излязат от него. Тоест, български учител е един от най-натоварените като професия и най-изгарящите като професия в българското общество. Това са все едни такива неща, които чукат на вратата и трябва наистина да говорим сериозно, да променяме сериозно, ако ще и революционно, за да може българското образование да набере скорост и да заприлича на образованието, с което го сравняваме. И нека да кажа, че все пак българското образование извървя един така важен път и то е една много реформирана и в момента система. Най-реформираната от всички останали системи, искам да го кажа, защото е важно, защото български учител се е преборил за това. Чака ни много дълъг път, много промени трябва да направим в интерес на нашите деца и дано да ги направим в правилната посока и смислено. Много ви благодаря за днешното гостуване в началото на септември, когато ние ще се върнем от лятната си ваканция. Ще ви поканя отново, за да продължим този разговор в навечерието на новата учебна година. Тогава може би ще има още по-интересни теми. Между впрочем, мислях да засегнем и темата за съжителството на децата от различните етноси, защото днес във Велико Търново има една голяма среща по този въпрос. Но това е тема, която може да се обсъжда винаги. Темите следват. Благодаря ви за поканата. С удоволствие ще ви гостувам следващия път. Благодаря ви, доктор Юлиян Петров, председател на Синдикат Образование в КТ Подкрепа. Сега е време за реклама.